началото на преданието ни гостуваше една мултифункционална блондинка, сега тук е една мултифункционална брюнетка. Мултифункционална защо? Защото тя е фотограф, дизайнер, декоратор, какво ли още най- майка на една много красива принцеса Вилерже. Разбира се, това е Вилика Меканова Тирено Жарова, една също моя много близка приятелка. Виждам, че наками и сте хубчета. Да, искам да се накича с още и с още. Това е страхотно. Това са само част от украшенията. Знаете, че ме радвате, аз мога си мълча само да ви гледам в момента. Ками, задай първия въпрос, като гледаш тия неща. Добре, кажи ми как ги правиш тези бижута, моля ти се, това е невероятно нещо. Според мен и Павката знае отговора. Не трябва да си нормален, за да правиш нещо такова. Няма, трябва да си много талантлив. Ами, да. Ми благодаря за таланта, който смисъл той ми е даден. Нали, аз с него не мога да го измисля. Оттам нататък наистина сядам и работя и то се случва. Не си задавам много въпроси, да не взема нещо да обърна. Добре, няма това, гледай колко тук детайли са, смисъл. Виждаш ли го предварително? Това е Мария Антуанета ли? Няма. Да. Няма. Това е интелигентна водеща. Абсолютно. Преди ефир не каза, че това е Мария. Не, ме е питала. Ти познаваш Мария Антуанета. Браво, give me five. Да? Добре. Аз не познах. Колко време отнема едно е такова, защото това е по-с дребно с всичките висулки ли си ги украсявала ти тук? Не, значи аз съм декоратор на бижута. Mm-hmm. Смисъл, за мен основата е естествения камък, най-важната част от всичко, с различни елементи, които върху някаква основа трябва да ги сложа. Така или иначе, за мен основата няма особено значение, стига да ми пасва. Но най-важната част и това, което е мой индивидуализъм, е естествения камък. Обикновено ахат и вече орнаментиката, винтич орнаментиката, която аз си е, както аз обичам да си я наричам. Това е. Работиш. И трябва да е различно. И трябва да е естествен материал задължително. О, да. Естествения камък, ами, тъй като все пак не мога, не съм на етап, на който мога да си позволя да работя благородни метали, защото, както казах, не съм бижутер, аз съм декоратор. И за мен трябва да имам много натрупани материали, за да може тази енергия, като ме залее сутрин, веднага да види. Още от сутрините залива. Аз рано сутрин само работя. Прочетах, че баба Ванга така е казала. Работете рано сутрин, никога вечер. Ето като нас, ето ние рано сутрин. И аз така се правя. Значи, да? Ето, значи това е най-добрият начин. Установих, че е много опасно да ми е скучно. Да. Пострадаха пияното на детето, два шкафа нормални, бяха нормални, една каравана. Колата беше Караваната ли е най-странното нещо, което си... Павка, помниш ли какво ти казах? Ти ми каза, защото... Помниш ли, когато снимахме колата? Знаеш, какво направи Вили? Блъсна си, имаше една много маничка сладка количка. Блъснаха се. Я. И тя цялата е украсива в едни дантели, значи тази кола не му познаеш, че е кола. Но много... Павката си изчака колата. Колата е уникална, създавам прекрасно настроение по улиците, много ми е готино. Пусна ли я по баловете, как ти предложи? Да, няма значение това. Няма значение. Но е много готино, как примерно воза с мен една супер готина мацка, която е свикнала винаги да буди впечатление. Абе, гледам и аз вади огледалото, маже по едно време. Мамка му, не се усещам, че заглеждат колата, а не мен! И да. Така, че колата е готина, създавам настроение, различна съм. Знаете ли, всъщност искам да покажа, че не е важно да имаш скъпи автомобили, безкрайно скъпи. Може да имаш една малка стара количка. Да, всички вещи, може би, така, мога да им се предаде някакъв живот. Абсолютно. Зависи от и на моята малка стара количка искам да и направя нещо такова. Ако удариш каника, може да ми се обадиш. Знаете ли, че, ме чакаха в Гърция, имам един остров, любим, на който ходя, и ме чакаха 4 месеца да отида на почивката с ей такава дупка в калника, ма нямам снимки, за съжаление. И да го направиш? Да, на едни приятели направих я как. Бях отишла екипирана, така че... Добре. Интересно ми е все караваната, още. Караваната пък какво те вдъхнови така да я направиш? Това ваша каравана ли е или каравана на хора, за които специално си работила? Не съм я все още работила. Не знам на кого е. Тя е каравана, която е стара, 26-7 годишна. Смисъл, има ли значение? И какво ти си е почна? С една приятелка, която се оказа луда като мен. И готина. И точна. И дойде да ми помага. И тя е такъв творец. О, значи има и други за хора, за първи път които имам помощник. Казва, че луди, и то за първи път имам помощник, с който се разбираме и гледаме в една посока. И стана уникално вътре. Толкова е различно и хубаво. За съжаление, снимките са правени с телефон.
Някой ден може би ще стигне и до апарата да снимам караваната. Като я завършиш напълно, ти цялата ли ще покриваш там с тия дантели и с всички тия за неща? За сега отпред и отзад. Ако остана на някой къмпинг, живот и здраве... Малко самисичка, трябва ти специална стълба за тата. Павка, няма спирачки за мен. Аз установих, че няма спирачки. Освен това, вътре стана много винтич. Направих си кухнята с дантелки, старинно, много хубаво. Всичко беше състарено, много работа. Но, много хубаво. Направих си детски кът на детето, който трябваше да е много цветен и ярък. Добре, много хубава каравана. Аз ако си купя каравана, ще ти я дам да ми я направиш. Сигурно няма да е розова, но, примерно, Ками, ако си купиш... Моята може да е розова. Може, колата ти ще върши, ще ти отива да е розова. Моята кола е синя, Павка. Може бих я украсила най... Може синя. Аз точно синя, тъмно синичка направих на този остров. Като небето е едно ангел, че може да плува. Може, в предния капак. Може. Ама аз съм много навитан такива неща. Аз исках даже да я правя да изглежда като миньон. Тя е в същата. Супер, супер. Дъщеря ми е на тема миньон. Това е страхотна идея. Ти знаеш как това е, може би, наистина. Аз имам го достатъчно атака от Вилерже, която нон-стоп ме тормози да или кичи, или миньон. Това е много тежко. Дори сега, като чу, че идвам при теб и каза, искам и аз. А тя вече си от... Защото като порасна, вече стана малко по-срамежлива. Преди не беше толкова срамежлива. Сега може би съвсем като е порасна. Последно водеше времето, ако не знаеш какво е. Не, за нея трябва да има стимул. Само достатъчно да й кажа, че ще има един миньон тук, примерно. Щяхме да го осигурим веднага. Сега, Вили, понеже за първи път гостуваш в 359 TV, за първи път гостуваш на Първа смяна, ние не веднъж сме говорили за така една от най-важните кампании, с които се занимаваш. Това е да оставим следи, в която известни лица, ето Ками не се е снимала все още, се снимат в най-различни трансформации, предприемат. Да ни разкажеш как вървят нещата покрай тази кампания. Аз видях, че има и нови снимки. Всеки път се изненадвам, че има нови неща. Но може би отдавна пък не съм ги гледал. За снимките малко по-бавно, защото след ковиозите реших, че искам първата педиатрична линейка да купим. Или знаеш, че аз получавам факсове. Само да кажем, че тази кампания всъщност включва известни хора, които се снимат и после тези снимки се продават, с цел благотворителност. Се продават на търп, точно така. Единствено и само с цел благотворителност. Имаме, разбира се, и тениски вече такива са специални, което може би трябва да кажем. Тениската ти, Павка, знаеш ли от кога седи в гардероба? Нищо. Не мога да си го проста. Няма проблем. Още един повод да я поканиш, още веднъж. Значи сега записваме песен. Една от песните е с една от гостенките, която се разминахме тук преди малко. С Злати? Не, Гери. С Гери, да. Гери ще пее ли? Гери ще направи текст. Гери, между другото, прави страхотни текстове за песни. Знам, разбрах вече. Тя и самата песен. Всъщност записваме, ще запишем, една песен имаме вече записана. Ще запишем още една с по-младите нови звезди. И целта е популяризиране на кампанията, защото 100 000 трябва да се съберат за тази линейка. Ти каза, разкажи за специално. Тя по-различна. Разбира се, че е по-различна. Първо, това е нещо, което как никой до сега не разбра. Че ако едно бебе се роди в болница, където няма неонатологично отделение, и милиардер да е бащата, пак с одяло ще го увият, за да го закарат до неонатологията. И срещу 50 000 лева за ковиоз, който не е стационарен ковиоз, а седи в линейката. Избягам и думата в момента, защото се запалих пак, както винаги, по темата. Да, и самата линейка. Всички бебета ще могат да бъдат транспортен ковиоз. Всички бебета ще могат да бъдат транспортирани в изключителни условия на безопасност. А не както сега, увити в одяло. И това беше един мой доктор, който бях завела, така една популярна личност, и беше казал: не, ти няма да родиш в частна клиника. Защото ако родиш там, мъжът ти колкото и милиони да извади, бебето ти пак ще бъде транспортирано с одеяло до някоя неонатология. Така че специализираната детска линейка е уникална. Естествено, че мен ме хвана и външния вид. Аз като видях шаренко, където ще мога да се развихря. Ами децата да не се... Децата попаднали там по някаква причина да не се чувстват, че са в болнично... Нещо свързано с болница. Както е в детските отделения по целия свят. Вероятно. Не съм била, но... Но много искам, ще я купим. Сумата не е малка, затова извън снимките започнахме и нещо малко по-странично, защото трябва някаква гласност да дадем.
Ми ето как? Тук може да я получиш, разбира се. Благодаря. Защото как? Това е изключително важно и в България наистина здравеопазването и социалната система са изключително ниско ниво. Това е за всички родители с дете. Хората го виждат, не дай си Боже, като попаднат в болницата, виждат колко е лошо да си болен реално, защото там ситуацията е тежка. Аз съм си удрял какво ли не и съм си чупил разни неща и съм попадал в Пирогов. Набързо, не говорим в момента за това, говорим за друго. Бе, по случайно, да. Смисъл инцидент, но трябваше да отидем с малката. Беше в неделя вечер. Такова прекрасно отношение, да, в толкова ужасна среда, да, имам предвид, средата. Външна, да, да. Не бях попадала. И прекрасни доктори, в които детето ми да се усмихне, въпреки че знае Злати къде отиви да каже. Злати за това събира пари. Аз за това го изпоменах. Да. И казах и на нея, че аз съм очарован от отношението на тези хора в неделя, вечерта. Можеха да бъдат... И гърби можеха да бъдат изморени, но не бяха. Излизайки извън вратата, виждаш нещо, което ми идваше веднага да ме пуснат, само и да ми кажат, Вили, прави нещо. Шаренко, цветно. Така че насочили сме се сега, нашето малко мило сдружение, сме се насочили към тази линейка и няма да се откажа. До сега всичко, което сме пожелали, сме го постигали. Независимо с цената на колко време и какво ще изисква, ще имаме. Ще ти кажа пак. Ще ви кажа. На двамата вече. И тя вече е в екипа. Да. Аз със сигурност бих се включила с удоволствие в каузата. Едимес. Едно левче. 100 000 човека по едно левче. И после ще я снимаме, трябва да видим. Това е най-лесното, то ще е допълнителната екстра. Като какъв образ трябва да измислим. С теб се разбрахме, аз съм Джек Спероу, примерно. Или може Шерлок Холмс, защото Джек Спероу вече имаш. Хайде Шерлок Холмс. Аз причам на Робърт Дауни Джуниор, почти едно към едно съм, нали така уважа. Защо не те направим в такъв случай като... Миньон. Като миньон. Ще ми отива. Като Робърт Дауни Джуниор. И тогава може да сте Шерлок Холмс. И неговата любов. Рейчел Макадамс. Тя ще бъде Рейчел Макадамс. Или пък тя да е Уотсън. Или Уотсън. Нека да... Обичаме провокациите в нашата кампания. Знаеш ли как ще и прилича на нея, между другото? Защо ще е много яко. С бомбе, и с един бъскъм. Павка, понякога опасно да сме заедно на едно и също място. Но това е много добро. Защото идеята на тази кампания не е просто снимка. Всеки вече вади популярна личност, вади штрака се, има хиляди снимки в интернет. И факта, че за 3 години само от фотографите успяхме 150 000 лева да изкараме. Да, ама твоите снимки са необикновени, наистина. И Христочков, и Кобрат Поле, всички, които са включили в тази кампания. Снимки са страхотни, и доктор Хаус, Каневърчански, Коли, още не Матрицата. Просто има невероятни хрумвания. Когато Жана Бергендорф, като Риса. Ние го направихме това с Жана, помниш ли? Ти си виновен за Жана. Предложих за Жана и ти каза тая Риса. И наистина и страшен кадър с Жана Бергендорф. Те са дори 2-3 кадъра, които са заснея, но нямаше възможност всичките да ги покажем. Така че аз затова ти казвам, че е опасно да ни събират много често на едно и също място. Но се получават нещата и изключително когато имаш кауза. Знаете ли колко е лесно? Много. Когато знаеш, че отиваш да работиш и не очакваш срещу това заплащане, финансово, смисъл да влезне в твоя джоб. Ма толкова е свободно и толкова е прекрасно или аз не съм добре. И говориш с удоволствие. Това са ми най-хубавите 3 години от живота с фотографията. Най-хубавите... Нямам по-хубаво време. Добре, защо казваш, че са ти най-смисъл? Защото на другите съм имала условия. Mm-hmm. Защото в другите има условия. Имаш редактори, имаш звезда отпред, която плащайки ти има изискване. Говорим за всички корици, които си правила на филинес писание. Да, докато тук съм свободна. Тук бях свободна и всички ми се връзваха, което беше още по-хубаво, защото... Това за такава хубава кауза, едва ли би имало някой, който да не се вържи в интересни. Оставяме звездите да решат какво искат. И то беше толкова. Толкова беше яко. Нещо сякаш им правихме с Силвия, гримьорката. Всеки прави каквото си иска. Да, ма аз това исках да правиш каквото си искаш, да е различно, да е нестандартно, да не сме ги показали в такава светлина, защото все пак искаме това да се продаде след това. И да бъде, и да остане. И в някой офис, или в някоя къща тези картини. Или пък на тениска. Да, която скоро и ти ще имаш. Ти я имаш, тя просто е в къщи. Въпрос на 2 км разлика. Аз избрах с кръстника и чебурашка, нали? Това си бях. Това е? Кръстника и чебурашка, Владо Пенев е кръстникът, обаче вместо котка Гали чебурашка. Котка, това е просто култово, не? Нямахме котка, при което първата ми мисъл беше чебурашка и имаме и кадър с Мики Маус с на дъщерята с розови бубчици. За младите зрители чебурашка всъщност е руският Джери. Един вид, една малка сладка мишчица. Аз може да изиграя чебурашка,
колко сме големи ушите. Какво? Не, не можеш. Чебурашка с малко мъж... кръгло личице. Някой мъж ли ти каза, че са ти големи ушите? Не, мама ми каза, че са ми големи ушите. Може ли такова нещо? Това е какво е това нещо? Хора, чувате ли? Това е... Имаме фотошоп. То не може да се изрежда, сме лайф. Имаме фотошоп. Вили, много ти благодаря, много се радвам, че има такива укрилени хора като тебе. Винаги като ни гостуваш, ме зареждаш с някаква светлина, която носиш в себе си. И надявам се наистина да съберете парите. Ние ще изпратим с Ками по един DMS. Със сигурност минимум, минимум, може и повече. И купувайте си тениските на каузите, да оставим следи. И така, нека повече хора да помагат истински, защото... Ще презентираме линейката. Аз ще я презентирам. Разбира просто се. Въпрос на време. Добре. И аз ви благодаря изключително много. Пожелавам ви успех. Благодарим. Много. Пожелавам ви да станете една от най-гледания сутрешен блог. Опитваме се. Програма, да. Блок. Опитваме се, защото виждаш, нямаме тежко натоварващи неща. По някакъв хората начин се забава и свежа се опитваме. Хората като мен хората зад камерата. Да оценим нещата. Добре. Много ти благодарим. И аз ви благодаря. Всичко добро.